Новините на телевизия Шумен започват, уважаеми зрители. Добър вечер, аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията накратко. Държавата отпусна по-малко от половината сума, необходима за преодоляване на щетите от наводненията в община Никола Козлево. Регионалният съвет за развитие подкрепя областния управител на Шумен в търсенето на финансиране за пречиствателната станция и ремонта на старческия дом. Повече тежки катастрофи с повече ранени. През миналата година в Шуменско отчита статистиката. Загиналите в пътни произшествия са 11. Регионалният съвет за развитие в Североизточния район подкрепя областния управител на Шумен Петко Шаренков в търсенето на финансиране на двата значими за региона проекти – пречиствателната станция за питейни води и ремонта на старческия дом. Припомняме, че средствата за реализацията им, отпуснати от кабинета Орешарски, бяха спрени с решение на служебното правителство. Днес в областна управа се проведе съвместно заседание на Регионалния съвет за развитие и Координационния комитет към него. На заседанието на Регионалния съвет за развитие в Североизточен район присъстваха областни управители и кметове на общини в Североизточна България, представители на Министерството на икономиката и енергетиката, държавни ведомства и на бизнеса от региона. Петко Шаренков изложи пред участниците аргументите за важността на проектите за пречиствателната станция за питейни води и дома за стари хора в Шумен. Неотложното осъществяване на първия проект, свързано с проектиране и изграждане на пречиствателната станция за питейни води, е обословено както от задължителното спазване на нормативните изисквания, така и от незадоволителните резултати след анализа на данните от мониторинга. Водоподаването за град Шумен и населените места на общината и от повърхностния водоизточник язовир Тича и до настоящия момент се извършва без пречистване, само с обеззаразяване чрез дезинфекция с хлор газ. Шаренков подчерта и крайната необходимост от завършването, оборудването и преместването на дома за стари хора. В дома живеят в крайно лоши условия 118 възрастни хора. За предоставянето на социални услуги, покриващи нормативните изисквания, има спешна нужда от ремонт, оборудване и приспособяване на условията в дома към тези изисквания. Решаването на въпроса с питейната вода е изключително важен не само за шуменци, каза кметът на общината Красимир Костов. Питейната вода от язовир Тича захранва не само област Шумен и Търговище. И затова заедно с пречиствателната станция за питейни води от изключителна важност е решаването на въпроса за санитарно-охранителната зона. Изключително остър и голям проблем. Затова считам, че и ще бъда безкрайно благодарен да бъдем подкрепени в усилията да продължи финансирането на този голям инфраструктурен проект на стойност, на която беше обявена процедурата 24 милиона лева с 3-годишен срок на изпълнение, което е изключително важно. Не можем тези огромни и изключително сериозни усилия за подготовка на документите по откриване на процедурата да останат в нищото. Освен това имаме и други устройствени мероприятия, които общината е финансирала. Най-важното е, че това е изключително остър и важен за шуменци и за шуменския регион проблем. В подкрепа на проектите се изказаха още кметовете на Нови пазар, Велики Преслав и представители на бизнеса в областта от фирмите Фикосота Холдинг, Алкомет и Телепол. Кметът на Шумен Красимир Костов беше избран за заместник-председател на Регионалния съвет за развитие на Североизточния район в рамките на настоящия му мандат. На заседанието беше приета и годишна индикативна програма, в която са заложени основните цели и приоритети на съвета през 2015 година. Проектът на програмата е разработен от секретарията на съвета и предварително съгласуван между областните управители на Варна и Търговище. Те ще председателстват на ротационен принцип Регионалния съвет за развитие през следващата година. Политическите теми в емисията. Едва 14 гласа не са достигнали на партия Атака, за да вземе мандат в Шуменския избирателен район. Това каза за телевизия Шумен народният представител от националистическата формация Николай Александров. Той влезе в 43-тото Народно събрание от Търговище, където за пръв път Атака има свой депутат.
Николай Александров обясни, че нестабилната доскоро структура на партията в Шумен е оказала влияние върху избирателите. Немалка част от тях са били разочаровани от начина на работа на предишните ръководства на местно ниво, което е нанесло поражение върху имиджа на партията в региона. Не ни достигна много малко, грубо 14 гласа, и това беше на базата на преброяването на невалидните бюлетини, тъй като ние си съперничехме с АБВ, кой ще вземе мандата, много за кратко го задържахме при нас. Естествено, ни достигна другия вариант, да достигнем такива големи висоти, да имаме над 10 000 гласа, което е чистия мандат. Но смятам, че с течение на времето, работа, ние отново ще го постигнем. Народният представител каза още, че Атака вече има ясно виждане и започва подготовка за местните избори до година. По думите му, отговорността за подбиране на хората, които ще се борят за места в Общинския съвет, ще падне на местните структури. Тоест местната структура трябва да седне, сама да си подреди самата листа, да може да го оформи, да вземе под предвид абсолютно всички неща, които са на местно ниво, кой би се вписал най-добре, как би работил в Общинския съвет. Естествено, най-важното е действително тези хора, които бъдеще влезат в Общинския съвет, да не се случва така, че да един ще гласува с ГЕРБ, другия ще гласува с БСП, да няма такива неща, да няма неспазване на поетите ангажименти пред обществото, защото това нещо е вредно. Депутатът посочи, че работата в Народното събрание ще бъде трудна, защото различните партии ще се опитват да следват своите приоритети и да изпълняват поетите по време на предизборната кампания обещания към избирателите си. Въз основа на това той прогнозира, че животът на този парламент няма да бъде дълъг. Подробен коментар на изборните резултати на партия Атака и още политически теми ще ви покажем в предаването Шумен тази седмица в петък от 19 часа и 30 минути. Продължаваме с реакцията на държавата след наводненията. Близо 400 000 лева отпусна Министерски съвет на община Никола Козлево за справяне с последиците от бедствието. Според кмета на общината Турхан Каракаш обаче сумата е крайно недостатъчна. Той посочи, че по груби сметки щетите са около 1 милион лева. По силата на постановлението на Министерски съвет, община Никола Козлево ще получи 397 000 лева за възстановяване на част от улица Георги Димитров, село Крива река. Кметът Турхан Каракаш обаче каза, че след бедствието местната администрация е пратила 27 искания за отпускане на средства за различни обекти на обща стойност около 1 милион лева. Има засегнати обществени сгради, има засегнати улици в дадени населени места. Трябва да се възстанови пътната настилка. Кметът заяви, че ще се обърне към Междуведомствената комисия за преразглеждане на исканията, на които е отказано финансиране. Каракаш добави, че поне се надява отпуснатите сега пари бързо да влязат в сметките на общината, за да бъдат стартирани обществените поръчки и ремонтите да се изпълнят до края на годината. С такъв ускъден бюджет, една малка община, която се издържа де-факто с държавна субсидия, няма как да заделяме средства. И затова разчитаме на Междуведомствената комисия да преразгледа нашите искания. Освен за село Крива река, пари са отпуснати за Каспичанското село Кюлевча. Става ясно още от постановлението на Министерски съвет. Средствата в размер на 64 000 лева са предназначени за ремонт на църковния храм Свети пророк Илия. Още от репортерите на телевизия Шумен. Приключва ремонтът в Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с зрителни увреждания в Шумен. Това съобщи управителят Галина Петкова. Рехабилитацията е на обща стойност близо 56 000 лева. От тях 17 000 са от общинския бюджет, а останалите средства са от делегирания бюджет на социалната структура. Ремонтните дейности в Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с зрителни увреждания в Шумен започна през месец юни. Обновени са градината, двора, оградата, покрива, осветлението. В момента се довършва и новата пристройка към основната сграда, каза за телевизия Шумен Галина Петкова, управител на социалното заведение. Целта на тази нова сграда, защото това са два кабинета нови, е да имаме възможност да разширим дейността, която представяме в центъра. Така нашите потребители ще имат повече место, повече пространство за работа. Освен това ще имаме възможност и за нови социални услуги да разкрием. Ние в момента работим арт-терапия, но новата сграда, която предвиждаме, ще може да събере голяма група. Ще имаме възможност за много повече групови дейности, което всъщност е целта на центъра за рехабилитация.
Стремим се непрекъснато да се променяме, за да сме от полза на нашите потребители, каза още управителят на центъра. Тя добави, че всяка година в него се разкрива някаква нова дейност. През 2014 година започна обучение по английски език и плуване за хора с зрителни увреждания. Сега към професионалния празник на анестезиолозите. Днес ще ви срещнем с доктор Петко Загорчев, който едва ли се нуждае от представяне, защото от години е символ на професията в Шумен. Какви са трудностите, пред които са изправени българските анестезиолози, вижте в следващия репортаж. И са трудностите, пред които са изправени анестезиолозите, коментира пред наш екип днес доктор Петко Загорчев. За съжаление, професията не е била винаги свързана с трудности по няколко причини. Първо, защото е изключително рискова, нуждае се от изключително все по-скъпа апаратура, за да може да бъдат покрити основните вид на функции, които трябва да се контролират при един пациент, да бъде все по-безопасна и по-качествена. Обезболяването е едно от най-големите открития в медицината. Въпреки това обаче, нашата специалност не е адекватно оценена, каза доктор Петко Загорчев. Естествено, този немалък труд и всички тези достижения са по достоинство оценени в почти всички държави, с изключение, за съжаление, на държава като в България. Ако по начинът на заплащане анестезиолозите се нареждат в списъците на едно от първите места в държави като Америка, Франция и в повечето европейски страни, в България, както във всички сфери на медицината, заплащането е първо изключително ниско и унизително. Преди 20 години в Шуменската многопрофилна болница са работили 24 анестезиолози. В момента практикуващите специалисти в лечебното заведение са едва 10. Въпреки това се нареждаме в златната среда на болниците с кадрови резерв от анестезиолози, допълни още доктор Петко Загорчев. Продължаваме с новините. 11 души са загинали, 101 са били ранени в тежки катастрофи в Шуменско през миналата 2013 година. Пострадалите в пътни инциденти са с над 16% повече спрямо предходната година. Това показват данните на местното статистическо бюро. През 2013 година на територията на областта са станали 90 тежки произшествия. В сравнение с 2012 година броят на катастрофите също расте с повече от 12%. През 2013 година тежки пътно-транспортни произшествия са регистрирани във всички 10 общини от областта, като най-много 50 са станали на територията на община Шумен. Загинали са 3, а 53 са ранените лица. Пътно-транспортни произшествия са загинали, са регистрирани в още 5 общини – Каспичан, Никола Козлево, Нови пазар, Смядово и Хитрино. Като цяло при загиналите при ПТП най-голям е делът на водачите на моторни превозни средства. Практически всеки втори загинал при произшествие с превозно средство на територията на област Шумен е водач на превозното средство. По брой ранени и загинали при ПТП-та през 2013 година, област Шумен се намира на 11-то място сред 28-те области, като дели 11-то място с още две области, докато по брой тежки пътно-транспортни произшествия сме на 22-то място. Колко са пострадалите малолетни лица при пътно-транспортни произшествия през 2013 година, съобщи директорът на местното статистическо бюро Атанасула Настева. През миналата година по пътищата на област Шумен при пътно-транспортни произшествия са пострадали 21 малолетни деца на възраст до 14 години и отделно от тях 3 непълнолетни на възраст от 14 до 17 годишна възраст, при които има и един смъртен случай. През 2013 година сред 28-те области в страната с най-голям брой тежки пътно-транспортни произшествия и ранени лица е област София. И още по темата – поредна катастрофа на опасно кръстовище в центъра на Шумен. Лек автомобил Ауди се сблъска с Рено в района на площад Кристал. Пострадали няма, но работещите в близост разказаха, че инцидентите на това място са ежедневие и поискаха кръстовището да бъде обезопасено. Инцидентът стана малко преди 9 часа тази сутрин. Лек автомобил Ауди, който се движил по Климент Охридски, се блъсна в Рено, завиващо от към улицата без предимство Цар Иван Александър. Спрях на знака и започнах да се изтеглям. Виждате ли колите на кръстовището? Има ли видимост? Малко. Няма никаква видимост. И когато някой дойде по-засилен, се случва това. Ти го виждаш в последния момент, вече си по средата на улицата, на кръстовището.
На главната улица личаха и няколко метрови следи от спирачния път на Аудито. Според работещите в близост до кръстовището, там трябва да има пешеходна пътека и легнали полицаи, защото такива инциденти не са изключение. Според мен трябва да има някакво ограничение тук на скоростта, особено тук отгоре. Просто идват с много висока скорост и честичко. Тук няма видимост пък от към нали стопа. Като спрат на стопа нямат видимост и явно при бързо каране отгоре стават такива. Да не казвам, че по 2-3 случки има на ден. Отгоре има едни състезатели, които с бясна скорост хвърчат надолу. И колкото и да си старателен шофьор, изнасяйки се от този стоп, неминуемо не може да се прецени скоростта. И с нощи точно това се случи. Аз бях свидетел, детето беше едно младо момченце, как бавно се изтегли, спря на стопа, бавно се изтегли, но отгоре се бяха засвяткали с такава скорост, бяха надули една силна музика и изобщо нямаха изпирачен път. Директно в колата. Тук спират и майки с колички, оставят и страх, май някой път идват, до стъпалата са идвали при такива инциденти колите. Просто е опасно и дори за пешеходците е опасно. Днешният инцидент се размина без пострадали, но и двата автомобила са със сериозни щети. Сменяме рязко темата и обръщаме поглед към тайните на кулинарията. С вкусна изложба Шуменският пенсионерски клуб «Вяра, надежда и любов» чества патронния си празник. Майсторките кулинарки бяха приготвили изкусителни десерти, ароматни баници и пити. Искаме да покажем, че тук творим с много любов. Това каза председателката на клуба Марина Илиева. Весело тържество и много гости, пенсионерите от клуб Вяра, Надежда и Любов отпразнуваха днес патронния празник на клуба. Домакините бяха подредили изложба базар на оригинални ръчно изплетени вещи за дома и бяха оттрупали масите с разнообразни домашно приготвени вкусотии. Искахме да ви покажем, че макар и с по-малко средства, нашите хора творят, правят, плетат, готвят, шият и искат да оставят за поколенията онова, което е тяхното наследство, дадено от предците. Пенсионерският клуб носи името на светите мъченици Вяра, Надежда и Любов, добродетели, които сплотяват хората и в най-трудните времена. Трябва да покажем на всички, че ако трите Вяра, Надежда и Любов ги няма, и заедно с тяхната майка, няма да можем да успеем и да сплотим хората. Няма да можем да направим онова, от което има нужда и народа, и всички. Марина Илиева пожела на членовете на клуба здраве и дълголетие. Важна информация за районите без ток утре. След обед от 13 до 17 часа ток няма да има в района на улица Кольофичето, номера 7, 9, 6 и 10. Територията на бившата детска градина Червената шапчица. Улица Деде Агач, номера 15, 17, 19, 21, 26 и 28. Средното общо образователно училище Васил Левски. Улица Въпцаров, номер 3, 5, 6 и 8. Магазин ЦБА. Улица Гоце Делчев, номер 22. Ток няма да има на автомивка Харц, улица Лозенград, номер 22 и 26. На улица Одрин, номер 22. Бившия супермаркет на улица Странджа, номер 8. И детската градина на улица Странджа, номер 6. И в края на емисията поглед към по-важните теми от деня. Държавата отпусна по-малко от половината сума необходима за преодоляване на щетите от наводненията в община Никола Козлево. Регионалният съвет за развитие подкрепя областния управител на Шумен в търсенето на финансиране за пречиствателната станция и ремонта на старческия дом. Повече тежки катастрофи с повече ранени през миналата година в Шуменско отчита статистиката. Загиналите в пътни произшествия са 11. За шуменските постижения в спорта само след минути в спортните новини, но преди това е прогнозата за времето, а вие останете с нас.